Твоя ден продължава, уважаеми зрители. Ники Василковски вече тук при мен. Ники, здравей! Здрасти! Какво беше да тази физиономия? Така възхити се на начина, по който те обявих в студиото ли? Не, да не се чуят хората какво гледаме. Това са карти, тук урагани, циклони, страшна работа. Давай да видим какво е положението. Скривам усмивката, защото, за съжаление, и нашите сънародници, изобщо жителите на Флорида минаха през ужаса. Страшен ужас. Хубавото в цялата работа, ако въобще можем да говорим за нещо хубаво, е, че нещата се случиха така, както бяха по прогноза. Горе-долу хората в Съединените щати знаеха много добре кога, къде, какво ще се случи и може би благодарение на това се избегнаха така повечето жертви. Отслабна и урагана, трябва отслабна, да кажем, четвърта, да, на трета степен. Тя, логиката по принцип на тези урагани е, те се засилват заради по-топлите води в Мексиканския залив. Залив, минават през най-често Флорида и тази част на Съединените щати, съответно, след това, влизайки в Атлантическия океан, където са по-хладни водите, отслабват до посттропически бури. И много често, между другото, вървят в източна посока и у нас ги виждаме под формата на студен атмосферен фронт. Както това ще се случи с урагана Кърк. Иначе, какво се случва с него, само да кажем, в момента? За Милтън в момента се насочва към по-така вътрешността на Атлантическия океан, където постепенно ще затихва. Това обаче, което остави, са валежи, които ги сравняват с най-значителните масивни валежи от, да речем, 1000 години насам. Говорим за почти 500 литра на квадратен метър в рамките на часовете, за които е преминал през тези крайбрежни зони в Флорида. Сега, как да си го представим? Ако от тук до тук е 1 метър, представи си този квадрат под формата на куб. Така. Половината от този куб, това са 500 литра квадратен метър. Половин тон. Ужас. Половин тон вода. Може би не съм много точен с размерите, но горе-долу придобиваме някаква представа. Отминава. Това нещо отминава, да, добре, все още е ветровито по Атлантическото крайбрежие на Съединените щати, но постепенно тези ветрове затихват, отслабват и вече не представляват тази опасност, каквато бяха със скорост до 260 км в час. Страшно беше, да. Спираме с Милтън, слава богу, отминава, ще отслабва в Атлантическия океан. Имаме обаче един Кърк, който ще мине и през нашата страна и даже ти ми каза, че май вече може да го усетим. Създаде доста проблеми в Испания, в Португалия. Ето, можем да погледнем къде се движи той. Ето тази синя линия. Това ли е той? Това всъщност е един доста дълъг студен атмосферен фронт, който е остатък, така наречената опашка на бурята Кърк. Вече той е буря, даже е циклон. Просто нормален, класически циклон. Това е класически студен атмосферен фронт. Виждаме прогнозата към утрешния ден. Той минава буквално през нашата страна, но как ще го усетим тук? Да, ето, тук да покажем. Ще го усетим и ще го видим, дори ако в момента човек излезе навън, от София, да, излезе навън, облаците, които виждаме, са с много голяма вероятност, с част от този студен атмосферен фронт, който пък е свързан към остатъка от циклона Кърк. Така, у нас се очакваме днес в Западна България, при вечер тук в София, чак при вечер ще превали. Възможно е с грамотевици, в не особено значителни количества. С напредването на този студен фронт в централна и в източна, северна България, т.е. в Дунавската равнина, северо-източна България, там може би ще паднат малко по-значителни количества през нощта и утре в часовете до обяд максимум. След това нещо ще се изнесе още по-в източна посока. Вятър ще има, осезаем северо-западен вятър, нищо толкова страшно, колкото е било на други места. Слава богу. В събота и неделя като температури, какво ще е времето? Събота и неделя леко по-прохладно, покрай преминаването на студения фронт. Както днес температурите достига, да речем, до 28-29 градуса, утре ще са с 3-4 градуса по-надолу. Така по-прохладно ще остане събота и неделя. Да, за разходки, с връхни дрехи, валежи. Да кажем, валежите са утре в рамките на, може би, до ранния следобед, най-късно в източните части на страната. Добре. Не е нещо страшно, не е нещо, което не сме виждали. Това ни чака през уикенда. Между другото, уважаеми зрители, Ники Василковски го очакваме в понеделник, когато ще погледнем и към прогнозата за времето през следващата седмица, защото имаме още две теми, които да обсъдим с него. Едната тема е свързана с настъпващи евентуално магнитни бури. За какво става въпрос? Мощна магнитна буря, само да кажем какво виждаме. Това, което зрителите виждат в момента, е, разбира се, полярното сияние. Първата снимка беше особено интересна. Иска за десерт да си оставим сиянието за финал.
Тя е заснета от Международната космическа станция, а тези са от други части на света. То това е в пряка връзка с магнитната буря, която наблюдаваме и в този момент. Тя е факт вече повече от 24 часа, ако не се лъжа. За чувствителните това, хора, което, вероятно... Да, вероятно. Колкото и спорни да са тези ефекти върху, върху човека, все пак метеочувствителните хора, които смятам се и аз за такъв човек. Аз вчера умрях от главоболие цял ден. Още ме боли главата, въпреки трите хапчета, няма да казвам какви, които изпих вече. Продължава да си ме боли такава една тъпа болка в главата. Да не, да не е от нещо друго. Давай нататък. Така ли, метеочувствителните хора могат да изпитат най-страшното, може би, е липса на концентрация, тъй като ако шофираш, това нещо може да е особено, особено страшно и особено опасно. И да завършим... Така че съветвам хората, които смятат, че са метеочувствителни, които усещат това влияние, по-добре да не шофират през днешния ден. Добре. И прекият ефект, прекият безспорен ефект върху, т.е. върху Земята от магнитните бури са тези северни сияния, които виждаме толкова на юг в Европа. Това конкретно е заснето от моя приятел Имре Дозмат в град Кула, северо-западна България. Но на цяла северна България можеше да се видим нещо подобно, тъй като облаците бяха минимални през нощта и с нощи при вечер. Аз дори се канех в интерес на истината да скача на Витоша, обаче ме домързя. И ми се спеше. Чак не мога да повярвам. Да, ами ентусиаст, вчера катерех планини и бях наистина много изморен. Но най-вероятно, ако може човек се качи, да се беше качил на Витоша, щеше да види нещо подобно, макар и в далечината. Виждаме червеникавия цвят, между другото, заради сферичната форма на Земята. Ние виждаме реално най-горният слой от това полярно сияние, което представлява всъщност взаимодействието на тези заредени частици от Слънцето с нашата магнитосфера и конкретно реакцията с кислорода и разредената атмосфера. Ники, благодаря. Височина. Чакам те полезен. Беше много полезен, поне за мен, надявам се и за нашите зрители. Вярвам, че е така. Затова те и поканихме и в понеделник. Ще те очакваме отново така. Да, ако вече, можем регулярно да започнем да правим. Да бъде без главоболие в понеделник, тъй като магнитната буря живи здрави, ще трябва отмине в рамките на следващите 12 часа да отмине. Благодаря ти. До понеделник. Хубави събота и неделя. И на теб. Какво ще кажеш за финал на нашите зрители? Дай да завършим пак заедно. Как да, ами няма лошо време, има лоши хора. Но да носа по-малко сред вас. Казват ми да се доближа до теб. Около мен са само добри хора. Ето и колегите зад камерите също. Да, те ръкомахат. И те ръкомахат. Прекрасни са ни в апаратната. Да, така е. Хубав уикенд. До понеделник.